Привет на всички, здравейте скъпи приятели, слушатели, радиомечтатели, дота почитатели. Отново сте с нас, Огрекаст, вашите любими коментатори, Big God срещу Hellraiser с Dota 2, Asia Championship, групова фаза на този турнир, хайп, Best of 1 е формата на тази среща. Екшън, мощ, много тръпка, много така успорвана битка ще бъде това, което ще ни предоставят тия отбори, първите пикове ОМГ. Моля да се коментири малко, защото видях това Vengeful Spirit, много ми стана лошо. Значи това, което мога да ви кажа на първо време е, драги приятели, че всеки един от тия отбори е дошъл тук, за да спечели наградния фонд в момента 29 януари 2015 година е 2 милиона и 400 хиляди долара. Направо брутално тоя компендиум гръмна, въпреки че не е толкова далаверен. В интерес на истината, на начина по който захранва този турнир е направо впечатляващ. И така този турнир Dota 2 Asia Championship се превърна в малки International, така му викат даже някои хора. Тази игра, която наблюдаваме в момента между Big God и Hellraisers, ще бъде последната ни за този ден. И пиковете, които са избрали те да започнат своя... своя драфт са Батрайер и Shadow Fiend за Big God и Troll Warlord и Vengeful Spirit за Hellraisers. Три от много очакваните банове се случиха в началото, като единствено изненадващ е Omni Knight, който бива премахнат от Big God и доста време така отне, за да го измъдрят този бан, което ме навява на мисълта, че точно така искат да заформят някой композишън, който се контрира от този Omni Knight. А той Omni Knight като цяло е малко като Doom на обратно, братленце. Да, братле. Той е Doom за своя отбор. Так му ще я кажа, че може би се насочат след този бан на Omni Knight, ще се насочат към Ликантропа. Те пък сами си го баннаха. Това, което спомена преди малко, че всеки един от отборите е дошъл в този турнир, за да победи, бих казал нещо друго, бих перифразирал. Всеки един от тия отбори е дошъл в този турнир, за да играе Vengeful Spirit. Да, защото Vengeful Spirit е просто кръгълният камък, който завършва пътя на успеха в общи линии за този турнир. Нещо такова се получава. Да видим обаче, Big God банват Ликантроп, окей. Hellraisers пък... техният ред е за техният втори бан в тази бан фаза. Silencer беше техният избор тук. Като... Определено Silencer и Батрайер ще да бъдат много, много така ужасяващи за отбора на Hellraisers. Така че... От друга страна, Disruptor е поред е четвъртият бан от страна на Hellraisers. Да видим с какво ще продължат. Big God като че ли се притесняват от някакви силни тимфайтери, следователно ще драфтват някакъв много сериозен тимфайт композишън. Определено Батрайер им дава така, ги изправя едни гърди напред пред опонентите им и им дават възможността за първо действие с Blink Lasso Initiation. Така че Big God с доста стабилен драфт на този етап. Troll Warlord и Vengeful Spirit също не са никак лоши помежду впрочем. Това, което могат Hellraisers от тук нататък да заформят е точно това, което щях да кажа, а именно някакъв композишън, който е заформен около така увеличението на демиджа. Тази аура, която дава Vengeful Spirit, е наистина много ценна и в по-късните етапи на играта ще бъде доста ползотворна. С ултимата на трола обаче, с аурата на Vengeful Spirit и с този визаж и неговите фамилиари, пуша на Hellraiser ще бъде почти несломим. Трябва Big God в общи линии в тези моменти, в които така отборът на Hellraiser спушва, да намерят някаква пролука, която да им позволи да енгейджнат безопасно, защото в интерес на истината Hellraisers могат просто да направят такива мигновени набези по кулите и да ги свалят за около 2, 3, 4, 5 секунди. Изключително бързо, дори време глифа да няма да пуснеш. И може би ще бъде трудно на Big God да проследят движенията на Hellraisers по
по картата, но това ще просто времето ще покаже и начина по който са разпределени лардовете и... Омага, наистина пикнаха драва. Очакваше се. И от тук нещата, да, и от тук нещата вече изглеждат изключително силни, но очаквам само един Дазъл, братленца, отзад за Hellraiser's и това е. Не, те имат два спорта. Ама защо пък не е Дазъл? Ама не, трябва им някакъв по-стабилен... Какво ще бъде това? Офлейнър. Офлейнър им трябва някакъв, да. Офлейн. Някакъв, може би, Disengage бих взел аз, защото имат доста кекави герои. Това са 4, 3 agility герои и един Intelligence. Честно да ти кажа, нямат кой знае какъв скелинг и тимфайтът за тях ще бъде доста труден, ако няма добър фронтови лейн. Така че може би Tidehunter, може би Кентавър също така. Да, или Bristlebeck в крайна сметка. Bristlebeck, да, също не е никакво. Въпреки, че не е толкова добър в тази ситуация, това Bristlebeck определено. Това, за което говорих, нали, тук, че има много добра възможност те да правят тея, нали, набези по кулите и директно да бягат и определено имат възможността изключително бързо да нанасят демичите. Така че всичко това зависи дали ще ще да бъде Найстолкър офлейнера. Малко вероятно, въпреки че защо не, смисъл има и това така известна логика, но за Big God виждаме четвърти пик Морфлинг. Какво мислиш за него в светлината на другата част от драфта на Big God? Не ми харесва, ако трябва да съм много откровен. Не мисля, че... Смисъл, значи това Морф... доста силен герой по принцип, говорили сме го това много пъти. Има възможност така да бяга от патови ситуации, доста демидж може да нанася, но определено трябва някой друг айтем, за да мога да влезе в така обороти и да мога да прави отиграванията и така по-сериозен демидж. Mm-hmm. Мисля, че в конкретната ситуация на тоя пуш, на който ще бъдат подложени Big God от страна на Hellraiser's, трябваше да се ориентират към нещо може би малко по-танки, въпреки че Морфа мога да бъде танки, но пък жертваш или демиджа за сметка на survivability-то или обратното. Има един друг тънък момент според мен, а именно, че от един момент нататък, от една критична точка, agility-то е по-ценно за морфлинга, отколкото хелта. Смисъл такъв, редъкшена, който се получава до тази точка от agility-то на physical damage-а, ще бъде по-голямо от това да имаш повече health. Така че ти трябва просто един, да кажем, базов пул от health, да кажем 1500 и да кажем 30 agility, нещо от сорта. И морфинга ще се чувства, може би, доста комфортно срещу Troll Venture и Draw Ranger, честно казано. Еми да, в крайна сметка, щом си го пикват, значи наистина ще се чувстват удобно в позицията да го играят този герой. В крайна сметка, пределно ясно им бе след като видяха Vengeful Spirit и Visage, че от Hellraiser ще се насочат към Draw Ranger. Може пък да не ми е пределно ясно. Те може да не са наясно с това. Тенденциите в Европа. Не, че това е някакво, кой знае колко, нали, фокусирано само в Европа, но тук е по-известно. Това е доста популярно. На TI доста го играха Visage Draw комбото от Cloud9, така да, че... Да, добре, окей, мога грешка, хубаво. Да, Big God са хора, защото... които са участвали на този TI, знаят за какво стана въпрос. Тази стратегия не има чужда, не са вчерашни в дотата. И определено мисля, че можеха да предположи, че това ще е пик. Добре, въпросът ми тогава е следния. Защо те не... Има две причини, поради която те биха оставили Hellraiser да си направят идеалния пик. Както виждаме и Tidehunter, който е точно този дефанзивен герой, който ще позволи дисенгейджа на Hellraiser след евентуално пушване на някаква кула. Или не са предполагали, че това може да бъде взето. Просто в момента, нали, в In the Heat of the Moment не са се сетили. Или просто знаят какво ще пикат. И им е напълно ясно какво ще правят. И в крайна сметка са си казали, пичо, ние мога да се справим с този композишън, ще ги биеме и това е. Крашна ми играта. Извинявам се на всички. Ще представя двата отбора, докато ти се присъединяваш отново към играта. А именно, Hellraiser's. Hellraiser's. Горек, ще видим с Tidehunter, God Damn с Visage, Artes с Draw Ranger,
Vengeful Spirit в ръцете на Dread и Afro Ninja с Troll Warlord. Afro Ninja. Да, името му в интерес на истината е Afro Ninja. Afro Ninja или нещо от сорта, но за целите на нашият коментаторски български каст и за целите на това да бъде всичко по-забавно и по-интересно, ще го наричаме Afro Ninja. Там, Лан, в играта си, защото Лан умира. Да, това е един мъртъв Лан. С последния удар ми се стори, че успяха да го направят. Губеха вижен от него всеки момент. Абсолютно е възможно. И с последния удар да беше, без значение това, но First Blood в HR. Dread даже не е ползвал, своя стън в случая. Просто много, много добра работа от страна на Hellraisers, с което отиграваме си. О, Артесена, изключително малко кръв на 15 кръв, 16, дали ще успеят да го убият? Не, няма кой да стигне до него. Супер за малко, да успеят да го вземат. За Big God да обявим само играчите, Жао Ейт на Мит с Shadow Fiend. В този сейф лейн горе ще бъде Лан, поне докато качи трети левел, след това ще се присъедини към своите приятели рачетата в джунглата. Бърнинг ще бъде техното safe lane carry и iSide ще му се притече на помощ, а на оффлейна ще видим ROTK с своя Batrider. Много бърз кил виждаме горе върху визажа, изключително лесно беше нюкнат Burrow Strike от страна на Sand King, след това един каск от Witch Doctor и демидж беше на лице, за да го убият. Батрайдъра долу, ето го, ROTK, както споменахме, е директно демидж върху него, изключително много слоя е на лице, стъна е на лице. Mm-hmm. Ще успее ли да джупне вече? Той също няма Firefly, на 4 експириенса той от това умение ще успее ли да ги получи от някъде. Ето прави го и свозва сега своя Firefly, насочва се в правилната посока, може би. Тук ще джупне някакво много интересно. What the fuck? Откачал ко? Това нямам идея какво беше и не. Как проработи. Въобще това нещо, но е факт, че успя да се измъкне благодарение на него. Мисля, че... Просто обяснение, че не искаха да го гонят надолу, евентуално, ако се набият в този огън, могат много сериозно да се наранят и като цяло да загубят прекалено много живот и да се обърне само и да ги уаншотне ROTK. Но цапа гашите според мен. Определено. Лави и ROTK направи някакво скандално отиграване. Тук е anyways на мид, я да видим как се развиват лески динайловете. 6-2, 6-2, Afro Ninja и Жао Уейт са едни срещу друг и са изключително равностойни. През това време силата на побежда, впрочем, на този визаж и Vengeful Spirit е точно тази, че демиджа, който нанасят заедно и контрола, който имат възможност да поставят върху опонентите си, е изключително, изключително голям. Soul Assumption-а ти става ясно, виждал си за какъв First Blood става просто стоя с този скил. Изключително много демидж нанася, още дори на първи левел. Адски, адски много, наистина. Mm-hmm. Само искам да те помоля да погледнеш Draw Ranger-а на Артес, братленце. Какво? Мега грозния Draw Ranger. Паце и е... по-грозни съм виждал. 10 от 10 най-грозния сет е с тия... Това не е сета, ама е грозен. Не, не, тия... Крак... Усните ли? Бутушите деца на това. Оп, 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 тук ROTK се усети за какво става на въпрос, видя визажа. И малко коки тук го гони. Но ще се усети и си тръгне. Добре, добре, добро отигра от негова страна. Нака ли той? Малко. Малко. Добре. От своя страна, Лан, първи левел е, намира се на мидлейна, Afro Ninja-та е в непосредствена близост до Жао Ейт. Жао Ейт няма все още своя пети левел, петия левел, който ще му даде в интерес на истината. Достатъчно демидж може би с един стън от Лан да нанесе съдбоносния демидж върху този Troll Warlord. Куриера отива към Sand King-а за малко да го убия Тома, Горе обаче, горе... Така доста сериозен демидж понесе от Маледикта. О, там е куриера, се намира горе при Горек. Поради някаква причина просто седеше е тук на сервер Ларда, където се намира. Нещо много сериозно са се филмирали Hellraisers.
много сериозно. Този човек, който управлява куриера, е за убийство, братен. Шестия човек ще го сменя скоро време. Представя си. О, на Митафонин е изключително много демидж появи. Оп. Сри. Готен да си представи, че е в лоби на 3300. По принцип, знаеш ли, че това мога да го... Знам, смисъл, наказуемо е. Да. Той си извини веднага след това. Да. Явно го е направил без диска или... Възможно е, да. На игрека, на колелцето, лесно е да мискликнеш някой от командите, така че разбирам го, но трябва да внимават повече играчите с това нещо. И така. Бърнинг вече успява да събере Power Threads и Right Band след така ранния кил горе върху визажа, също така и от Courier Kill-а. Много добре се развива играта за него. Може би ще се здобие скоро и с Акила, което ще постели пътят му към вече по-големите айтеми. От своя страна One все още втори левел, търси по някакъв начин да отиграе мида, където няма нужда особено от него, защото Afro Ninja преди малко падна и само с помощта на ROTK, който пък няма дори 6 левел, what the fuck. Кой? ROTK ли? Да, ROTK беше на мид преди малко, аз не знам как се успели да вземат трол, при положение, че ROTK няма кой знае какъв, няма... Той ROTK нищо не направи, седеше отзаде в общи линии, жало Еци го довърши с един рейс, той беше на малко поне момента, в който аз се присъединих там и гледах. Ясно. Ланам там, там се намира и Горек, ще трябва да използва своя бърл страйк, за да се измъкне. О, доста демидж по нас е Лан, дали ще имат на госта да влезе там Hellraisers, стън върху дред. Лан има и той стън, може да го използва всеки момент. Горек, помежду прочим, има 1000 год и ако не отиде сега да си купи топката, никога няма да вземе. А, какво се случва? Някакво танго ще чака да му пулнат май, нещо такова. Какво ми стана с... Абе. С кое? О, другия ми компютър, знаеш какво стана, въртле, на лаптоп. Купи си топката, не въртле, какво стана? Еми изведнъж целият екран стана сини, после зелен и после червен и жълт, въртле, и се изключи. What the fuck? Това случва ли ти се някакво? Не, въртле. Не по този начин, по който купиш. Ама целият екран, виж, няма си екран. Това са иллюминати, въртле. Това е, да, със сигурност. Райдер, ти ли беше, кажи? Артес харасва тук. Да, то се върху. ROTK, доста демидж, омага, дали ще успее, дай го на кула. Има и минус армор върху него. Още един хит, още един хит. Няма да успее да стигне. Омага, дръпна се назад, почна да понаси и той не е малко демидж, кулата продължава да го бие и до този момент. За малко. Лан, левел втория все още той по някаква причина има 1000 голд в... Трезора как успял да ги набере на този етап, то умирал ли е? Не, майя. Не, един. Една смърт и той в началото още умря. Така че да, след това не е умирал. Което така обяснява до някъде наличието на толкова много голд в него. Седна третия лево за него. Секунда. Да видим, голд не знам дали го е откраднал от някъде или просто си го е набрал. Той има едно лес хит. Едно лес хит, един лес хит. Едно лес хит имам, бе, бате. Да, бе. Така най-после се възпоти. Аз не крада, бе, разси тук само. Hellraisers. Ей, виж го, тоя шакбар къв е готин с тоя трейл в босъм. С това по принцип е, ако си купиш плюшената играчка шакбарк, куриера, който ти идва с нея, ето той с тия фърчащи тъпотийки. Но е някакво много приятно такова да имаш някакъв ефект на куриера. Да. Goddamn долу с хейст. Ще нанесат демиджа те върху от този тауър. Вече е на по-малко от 50%, което значи, че скоро време ще се здобият с малко парички. Долу Hellraisers. Тук ще да кажа, очудвам се, че този тауър още не е паднал и се загледах, че всъщност това визаж е само четвърти лева. Викам, да, ясно. Горек все пак е решил да вземе своите Arcane Butushi в крайна сметка. Доста сериозна екзистенциална криза имаше той преди малко, не беше сигурен какво да направи. От своя страна
Я видим Афронинджата. Той е все по-близко и все по-близко до своите фейсбутуши. И да видим тогава дали ще може да направи някакво отиграване в общи линии. На този етап им е малко трудно на Hellraisers да правят килове без помощта на Vengeful Spirit. ОМГ, погледни куриера на Дайер в момента. Добре, смени се. По-спокойно, куриера е. Жалвайте, почвам ринкава кила. Бърнинг също ринкава кила. Доста така сериозен мана консъмшън имат, имат момчета още в началото на играта. На изключително малко е тази кула, още един-два хита и ще е в deny range. Бяха принудени да използват това глиф, защото щяха да загубят иначе. Девне там Ice Ice, който да се включи на помощ евентуално на ROTK. Ако това се наложи, ROTK между другото има 1200 злато и едни Tranquil Boots в своя инвентар. Дали ще успее тук? Не, въобще не се и опита. Поема още малко демидж тази кула, вече е в deny range, мисля. 148 ли беше трешхолда или 142? Под 130. Мисля, че под 10%. Не, отле. Под 11%. Добре, ще взем. Не знам, еми, да. Няма deny. Мисля, че беше под 148. Под 143. 143 ли? Еми, ако е под 11, 13 е още 1% отгоре. Нещо, еми не знам, ртле, нещо такова е. О, Равиджа горе е използван, Бърнинг е на малко кръв. Използва своя waveform, за да се махне жало, ето, обаче едва ли ще има тази възможност да беше убит, никакъв ескейп няма за жало с този герой. И deny, много сериозен уин за Hellraisers в този teamfight, разразил се на топ линията. Този скирмиш. Тегава работа. Дам. Във всеки случай... Тук и то динай... Заболя ги малко. Да сравним Burning с Artes. Тия 75 лес хита, които Burning има на този етап, са се превърнали в 1600 голд, които най-вероятно ще отидат за Ultimate Orb. От своя страна Artes се е здобил с Morbid маска. И с Blade of Alacrity ще се насочи най-вероятно към така любимата ни Яша, която ще му позволи да нанася демидж и да гони с своите слоу стрели. Но имаме смок от Big God, насочващ се към мидлейна, където God Damn там ще бъде стънат изключително така clean kill върху него, чисто отиграване, много добро. За тяхно най-голямо съжаление, мисля, че Big God използваха един ултимат в повече. Обаче отзад Артес нанася демидж върху Ice Ice. И обаче насочват се на там целият Big God и ще вземат с лекота Draw Ranger-а. Малко беше извън позиция той. Горек обаче там е наблизо, няма вече Ravage. Ще успеят ли да го намерят по някакъв начин? Blink Dagger-а тук, що беше закупен за Батрера. Механизмът също е реално за жало. Ей, ще бутнат те тази мид кула. И в крайна сметка, струва ми се, че Hellraisers, въпреки доброто си начало, въпреки опитите си, губят така влияние и контрол върху играта. 5 лева беше God Damn до сега, тук що дигна 6 лева, веднага използва своя ултимат, за да само на тия фамилиари. Като цяло това е едно от нещата, от които имат нужда тия фамилиари да са вече на картата, да бъдат активни с тях и да търсят по един или друг начин отигравания чрез тях на помощ. Това, което трябва да правят по принцип от Big God, за да спират техните опоненти по пътя към тази победа, към която са се устремили, е именно това да пушват по такъв начин. Трябва да не дават пространството на Hellraisers да се офармят, да имат възможност те да пушват с своята композиция, която имат, която, както споменахме, вече е много ефективна с бързи пушове. Афонин е с неговия Troll Warlord, има изключително голям атак спид. Отделно аурата, която дава Dread, аурата, която се дава от Draw Ranger, също така помага изключително много и на фамилиарите, и на околните герои. Така че трябва да натискат. Определено Big God не трябва да изпускат моментума от тази игра. Трябва да имат това предимство, да диктуват темпото.
те да решават кога и къде се провеждат битките и да не оставят техните опоненти да правят и това, нам, което правят сега има с 100 смок. Ще бъдат намерени директно ROTK си плюва на петите, има и Blink Dagger той, така че ще е изключително лесно за него и бягането. Бърнинг там ще населе малко денеж на Goddam, Грефчил върху него, използвал своя Ghost Skipter и не се притеснява особено за демиджа, който могат да му нанесат фамилиарите. Да, това, което ти каза е изключително правилно и определено Hellraiser си имат по-добрата възможност да играят и да победят в тази игра, когато са напред. В смисъл такъв по-лесно пушват тауъри, обаче тук ще бъде много опасно за тях. Ще успее ли ROTK да намери някой, това ще бъде. What the fuck? Неуспешно ласо. По някаква причина обаче трябва да вкара своя ултимат, който беше невероятен, ще бъде. Там използван и Ravage през това време, фамилиарите унищожават Лан тук в ляво. Обаче ще падне и Tidehunter, ще падне и Afro Ninja-та в крайна сметка. Team Wipe от Big God Omega. Паднаха така Батрари и Sand King-а, платиха все пак те цената на този Team Wipe, но той е Witch Doctor, батко. С помощта на Burning и Jaw Aid. А тук битката можеше да се развие. О, Динай! Още и какъв Динай! Прекрасен Динай от страна на Goddam с неговия визаж, с тия фамилиари. Втора кула, която те динайват от актива на Big God. Много добре отигравани от отбора на HR до този момент. Това, което можеше да се случи в полза на Big God, предната битка беше ROTK да не пропуска с това ласо, защото той не успя да го използва. Ако го беше използвал, мисля, че можеха да минат дори без жертви. Просто един по-добър initiation в тази ситуация можеше да така да направи битката да изглежда по съвсем различен начин, но в крайна сметка това не е важно, защото успяха на цената само на два живота да направят Full Team Web. Просто бяха напълно неподготвени Hellraiser, след тогава нямаха и Ward. Те все още нямат Ward около Рушан. Те просто играят на сляпо. Няма как да победат по този начин. Трябва да имат контрол върху Вардовете им са все в горната част на картата. Върху джунглата трябва първо да имат контрол, за да няма кой да им влезе отзад и отсреди, както направиха току-що. И след това да могат да пушват по линиите с своя пушинг композишън. Те обаче нямат в момента вече силата като че ли да го направят това нещо, защото Big God излезнаха напред и показват, че могат много лесно да се справят с опонентите си дори и то даже почти да ги вземат без загуба, наистина, както ти казваш. Може да се случи точно това нещо. Да видим, близко е до Форстав, между прочим Батайра, един само Ring of Regeneration трябва, Ring of Health ли беше? Ring of Regen, се казва. Да. Разбира се. Съвсем скоро ще го има, даже вече има парите да си го закупи, ето Литва този Форстав в куриера. Пак някакъв доста интересен куриер, тук някаква пеперуда, която свети в лилаво. Смолк от страна на Big God. Насочва се Батрайдър само за да вземе своя форстав, да видим на къде ще се позиционират. Ще тръгнат надолу най-вероятно. Така ако съдим по начина, по който се позиционират в момента на картата. Ще търсят там някакви отигравания. Дали ще успеят да намерят там Горек. Отива на там Батрайдъра. Не го видя. Много за малко. Goddam се намира долу на тази линия. Пингнаха там, обаче не. Не. О, намериха Горек все пак. Хванат той ласо. Детуарт използва той своя равиш. Дали ще успее да оцелее. Слаб имаше тук върху Батрайдъра. Горек оцелява. Пада Батрайдъра на ROTK. Лана ми използва своя ултимат, много демидж на нас с този епицентър. Пада за момента само Венчел Спирита, пада и Артес. Обаче падна и Witch Доктора, 2-2 е тоя трет за момента. Афони не бива гонен от Бърник, няма да успея да го вземат. Да видим Goddam обаче дали ще падне по тежките бичове. Да, използва своя ултимат Бърник за да се портне върху иллюзията.
И това е 3 на 2 трейд в крайна сметка. Ще взема тук единия фамилиар, другия пада и той. Много добро отиграване от страна на Big God в тази битка. Въпреки че тръгна така доста кофти за тях, използваха доста ултимати, които не свършиха кой знае колко добра работа. В крайна сметка успяха да се стъпят на краката и да ютилизират по най-добрия начин възможността, която им се предостави. Взимат 3 кила на цената на 2. Ще натиснат тук сега и тази Tier 2 кула, като гледам ще успеят и да я вземат с толкова многото демидж, който имат. Burning вече има Shotgun, ще мога да го използва той максимално да нюкват някой. Ники, прести си въртленци с Shotgun с Adaptive Strike и Raze от Razer. От Шалфина. Бацко, това ми се струва доста грозно и доста силно, в интерес на истината. Трябва да се види обаче в действие, за да му се насладиш и да го оцениш напълно. Това, което имам да споделя с теб и с нашите драги зрители е, че за най-голямо мое съжаление дойдоха ни така гости и трябва да ходя да ги посрещна, затова ще остава просто да докацваш сам срещата. Не знам колко време ще се бава, може да дойдат преди нейния край, но много съжалявам, нали, за това нещо. Чакай да видим тук тимфайт. Трябва ще бъде... Страшен тимфайт. Не, аз помислих, че има нещо тимфайт, но видях там само как се премества, нали, цвета на батрайли, си викам, ооо, тук е стана нещо страшно. Добре. Взеха кулата на мид, портна се, ай чао. Санд Кинга се портна там, за да защитава. Бърник също се дърпна назад, решиха да не пушват, да не натискат своя късмет излишно. Отчетата от Big God ще отпушнат тази линия, ще взема този фарм, който им е предоставен и ще продължат с item progression от своя страна. Burning съвсем скоро закупи своя Ethereal Blade. И въпреки това вече има над 1700 злато в своя актив. Да видим с какво ще ги използва. Има бутилка, която мога да използва, ако прецени, че е необходимо. Доста така балансирана играе той за момента. Има 31 strength, 77 agility, които са бейс статове. Не от бонусите, така че с тях мога да си играе, мога да ги морфа по един или друг начин. Преценява, че това му е достатъчен демидж, за да лас хитва спокойно и достатъчно кръвче да се чувства комфортно, да не бива нюкван от веднъж. Там се насочват обаче двата отбора на Big God и на Hellraiser, да видим дали ще последва някакво отиграване. Артес е там, очевиден бейт. Хванате той с ласо, директен ут от Жао Ейд. Бива изпарен Артес, просто никакъв шанс не му оставиха. Няма байбек, той 47 секунди е в бокса. Насочва се дред към мида, ще сложи един уарт и ще си тръгне. Не мисля, че го виждаха, не, нямаха абсолютно никакъв виждан. Имайте един уарт тук на хай граунда отгоре, в страни от тяхната тир 2 кула на ботъм, в тяхната мини горичка. Да видим на къде се насочат. Няма Tier 2 кула, долу няма Tier 2 кула на мите. Единствената Tier 2 кула, която останала жива за отбора на Hellraiser, се тази на топ лейна. Дали ще потърсят някакво отигране там? Батрайдер има ген в себе си, успя да деларне този сравнително дефанзивен лард, който имаха от Hellraisers. Да видим ще потърсят ли някакви килове в лявата част на картата. Се намират почти всички от Hellraisers. Горе в Дайер гората е Фунине, който продължава своя фарм. Има механизъм, насочил се към Блекинг Бар, който ще има след около 1600 злато приблизително. Тайдхантер има своя Блинк Дайер, има и своя форстав, както и своите Аркейн Бутс. Напълно готов е той за едни битки. Само да погледна някой от отбора на HR, има ли механизъм? Да, всъщност Troll Warlord на Фунине беше оборудван с този предмет. Двата мид героя имат механизъм. Някаква мода стана това нещо, между другото. Все по-бързо, все по-голям брой пъти виждаме мидлейнерите да правят този толкова важен тимфайт
предмет за своите отбори, най-вероятно заради факта, че могат да го изкарат достатъчно бързо. Че още в раните тим файтове там, обаче да видим дали се случи тая битка по начина, по който си го представят. Hellraiser раздъпнаха се назад, усетиха се, че има подкрепление. Жал Уейт няма да си толкова безразсъдно сам там и да бейтва по този доста очевиден начин. Закупил си Еми Трилхамъра, а Фониние малко му остава на него. Само една рецепта до този Black King Bar, 1350 злато. Батрайдера седи тук и лича от експириенса на Бърнинг, докато той фарми. 15-ти лево, почти 16-ти е Бърнинг, скоро ще има 3-ти лево своя ултимат. Ultimate Torp насочи се най-вероятно към какво ли се е насочил. Линкенс не мисля, че има смисъл. Доста лесно мога да бъдеш чупен. Той... О, там намира Туанъм! Да ви... Просто беше изпарен и това е знак, тръгваме си от бой за отбора на Big God. Въобще не искат те да енгежат по какъвто и да било начин на Hellraisers в тази ситуация. Вече има Аганим, да, нещо, което сме пропуснали да отбележим. Има Аганим визажа, ще успеят тук да убият изключително бързо и лесно Witch Доктора. Три фамилиара в този момент разполага God Damn. Това е доста бърз Аганим, между другото, за него. Не знам как така го пропуснахме. 6-4-1 е неговата статистика. Килове, умирания, асисти. Така че доста комфортно се чувства. В много добра и изгодна позиция. Ultimate Orb виждаме и за Shadow Fiend-а, който предполагам, че се насочил към Скади. Дали ще бъде намерен там? Видя къде се намират момчетата на Hellraisers. Седа тук на Sentry Ward, няма обаче причина този Ward да е там. В този момент Делар на ROTK беше използван на Ravage-а на Tidehunter-а. Директен шотгън върху него. Слапнете той. Дред бива хванат с ласо, бива убита. Ултимата от Жал Уейт не направи кой знае колко демидж, но беше достатъчен, за да убият визажа и успява Tidehunter с помощта на своя Force Staff и на Blink Dagger да се тръгне. Ще се телепортира, не е обезпокояван. През това време Артес със своя Draw Ranger има цялото пространство на света да фарми по различните линии. Почти има завършено BKB, той още 1000 злато му остават, за да го направи. Има Санджи, Яша, Рейдбанд, един casual Morbid Mask, така за лайфстила просто да си има. Рушана тък му се спална, беше скаутнат моменталически от ISIS. Да видим дали ще се насочат натам от Big God. ROTK има своя Firefly, ако иска мога да се запъти натам. Танкват с Иллюзия, идва и Жал Уейт, макснаме той своя презенса в The Dark World. Така че Рушан ще падне доста бързо, минус 2 армор, погледнете колко много демидж поема той. От отбора на Big God това ще е бърз и безпроблемен Рушан. Манта за Морфа. В това се превърна този Ultimate Orb, който дискутирахме малко по-рано, че едва ли ще бъде Скади. Наистина не беше. Артес е намерен долу, ласо върху него. Ще имат ли достатъчен деми, за да го убият адекватно бързо, защото той така доста сериозно демидж в Sand King, обаче няма никакви проблеми за Ланам. Използва той своя Gold Scepter, който така бях пропуснал да бележа, че той има. Използва своя Gold Scepter, не остави никакъв шанс на Ардес да го убие. На мит междувременно Жал Уейт използва своето BKB и бяга от Афониния, God Damn и Горек, които му се бяха наточили. Ще вземе тук Баунти руната. Първият Обливиан став вече, в смисъл Обливиан става вече на лице за Горек. Ще се насочи той към Рефрешер. Да видим на мит ще успеят ли да намерят някой Big God. Насочват се на там именно. Имат потенциала да направят някаква добра битка. 24 секунди до ултимата на Бат Райдер, на кой лево е неби? От втори лево е... Няма той мана. Има и малко кръв, но това по никакъв начин не ги пресня. Използва своята манта бърнинг. Използва своята реплика и директно започват да нанасят демидж върху тази тиер 3 кула, която пада доста бързо. Дали ще успея да убият използване глифа, продължава много демидж да понася. Кулата на 19 кръв ще бъде динамията, най-вероятно да. Динамията беше от Афониния и един така немалък успех в крайна сметка за Big God. Успява да оголтия бараки,
при още един последен пуш, ако нещата се развиват по начина, по който се развиват до този момент в тази игра, те ще имат шанс да вземат бараките. Ще продължат ли да пушват тук? Не, смолкнати са отбора на HR, на техни Ancient и ще се намерят там обаче с Big God, директно БКБ. Жао Уейт отива на средата, използва своя ултимат, направи достатъчно демидж, че да падне... Ще забравих името на това Vengeful Spirit, пада след това и Артес, Шубията Фуния падна преди това и Tidehunter, изключително добър тимфайт за отбора на Big God. Кова GG-то от HR, 4 за 0 беше тази битка и тази стратегия, която изглеждаше наистина много добра за Hellraisers, просто не проработи, не се отрази в тяхна полза, не успяха да използват на максимум изключителният демидж, който имат от фамилиарите на този визаж, подкрепени от аурата на Vengeful Spirit и на Drow Ranger. Бяха изключително притиснати до стената от Big God, както мога да видите накрая Drow Ranger завършва 0-6, Vengeful Spirit 0-5, Troll Warlord 0-3, единствения, който има повече от един кил в техния отбор е визажа 6-5 и Tidehunter с само един кил в своя актив. Доста така сериозна игра от Big God, показаха те на какво са способни, шътдаунаха по много красив начин HR и заслужено спечелиха тази игра. Какво се случи по-натам в тази група във фаза на Dota 2 Championship, предстои да разберем.